Здравейте отново. Във втората част на предизборното ни студио гостува досегашният виденски депутат от Българска социалистическа партия БСП за България, господин Филип Попов, който е водач на виденската кандидат депутатска листа на БСП за България. Добре дошли. Здравейте на вас и на всички зрители на телевизия Видин. Само ще припомня с някои изречения. Събеседникът ни е роден във Видин, владее английски език и е видински депутат в последните три издания на Българския парламент. Член е на Националния съвет на Българска социалистическа партия. В това издание на Народното събрание е и парламентарен секретар на БСП за България. Ще добавя само още, че господин Попов е рекордьор по активност в досегашния парламент за 4 години и 485 заседания. Той е вземал думата от парламентарната трибуна 625 пъти по различни въпроси. Да не уточняваме какви, за да не ви изяждам времето. Само да уточня, може би, важно да се каже, последният ми въпрос беше отново за Видин, касаеше спирането на електричеството в Ново село. Зададах въпрос, вследствие на този въпрос Министерството на енергетиката е направило проверка и е издало задължителни предписания за отстраняване на този проблем, който е в Ново село. Защото електричеството там спираше в малките часове на денонощието, когато беше студено и когато на практика се създаваше дори опасност за живота на хората. При минус 10 градуса хората нямаха електричество в Ново село. През зимата. Да, надявам се наистина да бъдат решен този проблем. Добре, не за първи път сте водач на видинската кандидатска листа на БСП за България. Как премина тази кампания предизборна и по-различна ли беше тя от предишните? Да, категорично беше по-различна. Кампанията на БСП, както и във Видинска област, така и в цялата страна, беше позитивна кампания. Всички ние знаем как живеем през последните 10 и повече години. Знаем до какво ни доведе ГЕРБ. Знаем колко е слаб Бойко Борисов, министър-председателя. Той е първи по смъртност и последен по вакцинации в цяла Европа. Той успя да ни скара с Русия. Успя Меркел да я предизвика да му каже, че на практика не се е справил с коронавируса, с вакцинациите. Успя и оттатък океана да му кажат за пореден път колко корумпиран е това правителство, колко корумпирана е България, как изглеждаме в очите на останалия свят. Тоест всички тези недъзи на това управление на Бойко Борисов, освен в България, освен всички ние, живейки тук в България, знаейки как се борим всеки един ден за насъщния, особено тук в нашия регион, най-бедния, северо-западния, във Видинския, много добре знаем как живеем. Затова ние не направихме тези констатации. Хората знаят, хората го чувстват ежедневно. Нашата кампания мина под мотото какво ще съградим, какво ще направим. Под мотото, че БСП за България е алтернативата, че БСП за България е партията, която има визия за управление на България, която има стратегия във всички основни сектори. Здравеопазване, образование, култура, икономика, туризъм, всички основни стълбове на държавността, ние имаме определена стратегия, която води до развитието на България и вземане на нейното достойно място сред останалите европейски страни. Разбира се, и в регионалното развитие, защото има много голям дисбаланс в развитието на регионите. Огромен е. Не може да се сравнява Видин с, да речем, с Варна или с София или с Пловдив. Или община Макреш с община София. Ето за това ние направихме една кампания, която един лъч, червен лъч, който тръгна по река Дунав от Видин до Силистра. Кръстихме лодката на свободата. Там всеки един водач на листа от Северна България предавахме една щафета. Щафетата беше, тя е символична, бинокъл и капитанска шапка. Бинокъла, за да можем да видим и детайла, и бъдещето на региона, и капитанската шапка, разбира се, за едно мъдро управление и на България, и на този регион. Защото ние сме страна членка на Дунавската стратегия от 15 години. Защо не се случи тази Дунавска стратегия? Ами това е изобилие.
Това е златна нишка, това е магистрала без дупки. Нищо не се прави по тази дунавска стратегия. Очевидно е, че за Бойко Борисов той го е и казвал много пъти. Аз но това е европейска стратегия, да, която е обезпечена със съответните средства. Разбира се, че е обезпечена, но от дунавската стратегия, от тази магистрала без дупки, очевидно, че няма как да се краде. Защото сега те се хвалят, че строят пътища, които трябваше между другото да са стартирали преди много години, но на съвсем друга цена. Защото сега километър път при Бойко Борисов към настоящия момент струва между 12 и 16 милиона лева. Това са между 12 и 16 хиляди лева на един линеен метър. Искам да си го визуализират и нашите зрители на един линеен метър просто да сложат от най-големите купюри по 100 лева. Как ще изглежда един линеен метър? С пачки, пари. Това е магистралите, това са пътищата на Бойко Борисов. Тези пари са парите на всички нас, на българските граждани. Това са парите за пенсии, това са парите за майчински, това са парите за помощ на бизнеса, които никой от тях до този момент не е получил грам помощ от държавата си. Това е безобразие. За разлика от всички останали страни, не само европейски, страни членки на Европейски съюз, в съседна Сърбия, да речем, държавата се грижи за хората си. Държавата се грижи за изостаналите региони. Ние в нашата програма за развитието на България сме отделили специален фокус на развитието на изостаналите региони. Ще попитам малко по-нататък, че времето ни е страшно ограничено. Как ще коментирате констатациите на държавния апартамент, в доклада на държавния апартамент на Съединените американски щати от този ден? Той на практика преповтаря един по-стар доклад на Държавния департамент, в който се казваше, този че... Този път се цитират и имена. Точно така. Онзи първият доклад казваше, че всъщност в България корупцията е ендемична. Взела ендемични размери. Пандемия е. Защото ние повтаряхме много пъти, че има корупция, която стартира през самото законодателство. Защото не можеш ти да приемаш закон да опростиш на един... близък до властта човек на един олигарх, 70 милиона. Това са български пари, хора на българите, пари на българските граждани, прощавайте за лапсуса. Това са пари и той взима това решение с пистолета до възглавниците и с парите в нощното шкафче. Това е престъпление. Това е престъпление спрямо всеки един българин. От този ден доклада, абсолютно сте прав, отново му се напомни, в международната политика това е червен картон. Червен картон за Бойко Борисов. Това е шамар за неговото правителство. Това е признание на цялото наше усещане, на хората, които живеем в България, какво се случва. Това е международно признание за неговата невъзможност да се справи с кризите в България, а той, вместо да се справи, той генерира кризи. Генерира кризи чрез, чрез корупция, генерира кризи чрез създаване на нови кризи в здравеопазване, в образование, в икономика, във всяка една сфера на живота. Има ли в България гилдия, която да не е протестирала последните години на това управление? Няма такава. За него хората са лош материал, пенсионерите са лош материал, които си мисли, че ще ги купи с тези 50 лева до изборите. Само, че тези пари, те се дължат на тези хора, за да имат достойни старини, защото те си дали живота за България. Работили са. Техните деца са прокодени и прокудени да се скитат немили на драги по чужбина. Те седят тук унизени. Това не може, това не е отношение на държавник към народа. Това е отношение, според мен, на престъпно. Би го казал директно престъпно поведение срещу своя български народ, министър-председателя. Във вторник, този вторник, лидерът на БСП Корнелия Нинова представи официално конкретни мерки за първите 100 дни при спечелване на изборите в 4 основни насоки. Здравеопазване, социална политика, доходи, демография, икономика, финанси, образование, наука и култура. Как разчитате тази заявка за избор на победа и реалистична ли е тя? Категорично е реалистична. Сега виждаме едни социологически проучвания, чиято цел очевидно е каква е, да оплашат хората, да кажат, че да покажат, че то няма смисъл да се гласува, защото ГЕРБ отново ще си спечели и така нататък. Няма такова нещо. Моето усещане през целият този един месец, който съм се срещал с хора от област Видин, и не само от област Видин, както и на моите колеги в цялата страна, е, че хората жадуват, искат промяна.
Хората в България, меко да се каже, те са възмутени от това правителство. Те са разгневени от действията на това правителство и те искат промяната. И промяната може да донесе единствено и само Българска социалистическа партия, БСП за България. Това да излезеш да гласуваш не е по-опасно от това да отидеш в магазин и да напазаруваш нещо. Защото живота продължава и след четвърти, но той трябва да продължи по един различен начин. С една ясна цел, с една ясна визия, с БСП за България, която е доказала и в годините назад, и сега, и като опозиция, че ние сме партия, която има визия за управление на страната. Имаме държавнически подход и мислене за развитието на България. Не пожарникарски, с хиляди извинения към тези смели мъже, които се борят с тази природна стихия, но действията на Бойко Борисов, те не са държавнически, те са пожарникарски. Излиза някой да протестира, той му дава някакви пари за малко. Без оглед на резултат, без целенасочена, ясна, резултативна политика. БСП за България именно това представяме като документ, като визия за България, като управленска програма. Това е БСП за България. С грижа за хората, с грижа за развитието на всеки един регион, от най-малкото населено място до столицата на България. Защото през тези години ние виждаме как всички инвестиции се изтеглят към големите градове, към центровете, към столицата на България. Нашия регион, Северна България, остана просто на дъното. За разлика от останалите региони, тук отново се връщам на Видинската стратегия, които по поречето на реката... На Дунавската, прощавайте. Тя е и Видинска всъщност. Да. Тя е част от Дунавската стратегия. Там регионите са развити. Всички градове благоденстват. Тук виждате, от Видин до Силистра е едно и също. Срутище, потъване на регионите, а ние седим в образно казано и върху злато. Това е река Дунав. Най-ефтиният екологичен транспорт. Възможност за развитие на туризма. Защото Дунавската стратегия включва 50 км навътре в румънска територия и 50 км навътре в българска територия. Развитие на цялото това, на цяла Северна България на практика, която би трябвало да е най-добре икономически, туризъм, селско стопанство, всичките тези сфери на дейност биха могли и би следвало да бъдат развити. Но нищо не се прави. БСП за България, когато спечели управлението, сега на четвърти, аз съм сигурен, че това ще се случи, защото само да вметна, всичките тези социолози, те са платени, същите те даваха и на президентските избори една горе-долу същите проценти разлика за Цецка Цачева. Сега се получи нещо съвсем, съвсем различно. Ние имаме наше проучване направено, което ни дава, което е реално, което ни дава 3-4 пункта пред ГЕРБ. Това са реалните настроения в България. Просто трябва да хората да излязат и да защитим всички заедно тази промяна. Всички заедно с грижа за хората да направим крачка напред за развитието на България. Видяхме ги какво могат 10 години, доказаха, че нищо не могат, доказаха, че само свличат България надолу, стига толкова. А има ли БСП за България програма, отделна регионална, за издирането на Видинския регион от тази дълбока криза, в която е изпаднал в почти всички сфери, както и за първите стъпки за неговото възстановяване на региона? Точно така. Имаме, разбира се, такава програма. Тя е част и от националната програма. Както казах преди малко, нашата национална програма е свързана с развитието на изостаналите региони, на бедните региони. Какъвто е и Видин. Първата стъпка, която ние вече направихме в Народното събрание, беше да изготвим и да се приеме, и той ще се приеме този закон, ако БСП, аз съм сигурен, че БСП ще спечели тези избори, БСП за България, създаване на фонд за развитие на Северо-Западна България с годишен бюджет от 100 милиона лева за развитие на селското стопанство, за развитие на туризма, на икономиката, за развитие на културното ни наследство, на културния туризъм. Т.е. това са инвестиции. Инфраструктура, разбира се. Тези 100 милиона лева са за Видин, Враца, Монтана, Плевен. Ежегодно. Ние първият този така наречен пилотен законопроект, защото има и други изостанали региони, Странджа-Сакар, горе по Родопите, но ние го направихме тук именно за Северо-Западна България. Защото държавата трябва да се фокусира
в Северозападна България. Аз имах въпрос към министърката на енергетиката, отново се връщам, по отношение на газопровода, който минава през тръбата, минава, знаете, в близост до град Видин. Транзитно. Все още не сме я построили, разбира се, но Бойко Борисов, каквото обещава, освен да си разхвърля саката по магистралите, явно друго не прави. Той беше казал тук във Видин, че след като минава до Видин тръбата, защо да не мине и да не бъде газифициран и Видин. Аз зададох нарочен въпрос към министърката на енергетиката. Отговорът беше, ами то държавата не може, той кмета на Видин трябва да осигури тази инвестиция. Не си представяте как кмета на Видин ще осигури инвестицията за тръбата да мине. Просто тотален отказ от страна на държавата за развитието на този регион. И тук само ще вметна още една опашата лъжа на ГЕРБ за пореден път. Относно тунела под Петрохан. Защото още 2006 година, когато професор Гайдарски беше министър на здравеопазването, тогава този проект е стартиран и е включен в приоритетните проекти в програмния период 2007-2013 година. Идването на ГЕРБ на власт 2009 година, този проект е изкаран от приоритетите. И сега те казват, че ще искат да построят тунел под Петрохан. Само, че има едни стратегически документи, аз искам, затова съм ги донесъл да ви ги покажа. Една е този, интегрирана стратегия за развитие на Северозападния регион. Видин, Враца, Ловеч, Монтана, Плевен. Това е документ, който е от национално значение, който е приет и следва да е приет от Министерски съвет. Няма една запетайка, една думичка за тунел под Петрохан. Втори документ, също на това правителство. Това е оперативна програма транспорт, свързано за периода 2012-2027. Ето ги допустимите мерки, допустими бенефициенти. Има модернизация на железопътната линия София-Пловдив, модернизация на железопътната линия Перник-Радомир, България и Северна Македония, Карнобат-Синдел, София-Перник. Една дума за тунел под Петрохан няма. Тоест, когато не съществува този проект в тези документи, няма как той да се случи. И нещо повече тук се получава и за развитието от това, което от ГЕРБ и Бойко Борисов се хвалят за този път, който е между високоскоростен Чентрилентов. Този път трябваше да се случи много, много отдавна. Сега правят в момента... Осигурени средства за него. Да, трябваше да е до 2021. Нещо май няма да се случи до 2021. Те правят в момента ремонт на ремонта на ремонта навсякъде. А тук правят проектиране на проектирането на проектирането, което разбира се ускъпява цялото това съоръжение. И то мисля, че в момента струва около 16 милиона лева на километър. Този път трябваше да се случи още 2013-2014 година, когато ние го вкарахме в оперативна програма Транспорт 2014-2020. Дойде Бойко Борисов на власт и го извади от оперативна програма Транспорт като приоритет. Сега е стартирал уж да се строи с едни срокове, които явно, че няма как да бъдат изпълнени, при едни милиони за километър. 16 милиона лева за километър. А това са пари на всеки един от нас, на Видин. Разбира се, че път трябва да има, но не на тази цена. Времето ни почти приключва. Още един въпрос предпоследен. На вечерието на предизборната кампания ви попитах и сега пак ще ви задам същия въпрос. Какви изборни резултати очаквате да постигне БСП за България в пети многомандатен избирателен район Видин? Аз очаквам БСП за България да е първа политическа сила. Призовавам всички българи на територията на област Видин, а и в цялата страна. Скъпи българи, моля ви, излезте и гласувайте на 4 април. Сега е моментът България да поеме по нов път, по нов курс. Да спрем това срутище, това разграбване на България. Да спрем унижението на нашите майки, бащи, баби и дядовци, на българските пенсионери. Да върнем хората, които се скитат немили, клети и недраги по чужбина, за да могат да се изхранват. Да престанат болниците да бъдат търговски дружества, а здравеопазването и здравето на българските граждани стока. Да се престане да се играе на руска рулетка с здравето и живота на българските граждани. Това е във вашите ръце. Това е вашата воля. Това е бъдещето на България. Вие можете, ние заедно можеме и на 4-4 с номер 4, защото ако се гласува за другите малките партии, те са патерица на ГЕРБ, гласувайки за малките партии, те не могат да променят нищо. Ясно е и вече аз буча наистина, че само БСП за България
може да свали ГЕРБ от власт. БСП за България обаче с помощта на всеки един български гражданин. Не се продавайте. Тези пари, които ви обещават днес, и които, защото вече имаме много сигнали, че се пазаруват гласове като на глава от населението, което е обидно, което е недопустимо. Тези пари са вашите пари. Тези пари вие трябва да ги получавате всеки месец, а не предизборно по 50 или по 100 лева. Разделете тези 50 лева на 4 години, ще ви се падне може би под една стотинка на ден. И това последно, е унижение. И последно, като за финал на този разговор, защо според вас видинските избиратели трябва да подкрепят 4 април видинската листа на БСП за България с номер 4 в интегралната бюлетина? Защото БСП за България е гаранта, че видинският регион ще бъде поставен в фокуса на държавата. И ще вземе своето достойно място не само сред българските, а сред европейските региони. Че сигурността на хората ще е приоритет за държавата, че нашите деца ще имат бъдеще, а родителите ни достойни старини. Че всеки един българин ще има достъп до качествено здравеопазване и образование. Че учител ще звучи гордо, а пенсионер достолепно. Че всеки един човек е личност, с която държавата ще се съобразява. БСП за България е единствената, която чу желанието на хората. И ние го имаме в регионалната си програма и във визия за България, във всичките ни документи, които са управленски. Нашият коалиционен партньор, това са всеки един от вас. Това са гражданите, това са българския народ. Защото заедно можем да постигнем този успех. Област Видин е най-изостаналият регион в Северозападна България. Затова е нужна промяна с грижа за хората. Изисква и гордостта на дедите ни на старопрестолния Видин. Затова съм сигурен, че БСП за България ще бъде първа политическа сила не само в област Видин, а и в цялата страна. Нужна е тази промяна. Отчаяващо нужна е тази промяна, тази жажда за нов живот, за ново начало. Знаете, че света има 4 посоки. Четирилистната детелина у нас е символ на благоденствие, на просперитет, на щастие, на успех. И затова на 4-4 с номер 4 в интегралната бюлетина, за да има България, за да са добре нашите деца, на българските деца и нашите родители и нашите баби и дядовци да имат достойни старини, каквито те заслужават. Благодаря за този разговор и ви пожелавам успех на други ден, на 4 април. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че пълният видеозапис на това интервю ще бъде качен в канала на Борислав Борисов в YouTube, а само след секунди разговорът ни продължава с члена на Изпълнителното бюро на Националния съвет на Българската социалистическа партия, нашия съгражданин, професор Радослав Гайдарски. Купуването и продаването на гласове е престъпление.